Здравейте, вие сте с Несле, порция баланса и с мен Лео Бянки. Днеска ще готвим една паста, която е правена с накут и зеленчуци. Това е порция балансирана за вашите деца, за моите деца и разбира се за всички деца, които искат да се храни като Несле иска. Точно за здрави деца. Така че имаме в момента вода, кой почва леко да се стопли. Ние сме я пускали в котлона. Трябва да сложим само малко солта вътре и осолиме. Много е важно този процес да сложите солта преди да сложите паста вътре. Единствено, което трябва да направим сега е да вземем тиквичка, моркова и зелена чушка и да ги нарязаме на малки парче, за да ги изготвим в тигана. Така че какво правим? Първо всичко нарязаме на същата големина. Тук не го искам много силен котлона, искам леко. И много добре знаем, че кога сложим зектин, трябва да е хубаво, защото това е храната за вашите деца. Вземаме, като начално казваме, значи моркови. След това чушка. Чакаме малко. След това за последно или за препоследно, защото ще имаме още един продукт, който ще кара на тигана, са тиквички. Тук увеличаваме малко. Сложиме вътре накута. Малко ще го ставаме за украса. Вода почва да вари. Остана ми само паста да караме вътре. Как се приготви паста и кога е готова паста, просто го разбирате, кога отворите плика, там пише колко си е минути и на същото време, или като нас италианци, просто опитаме паста и да видим как е на вкус. Виждате ли как е момента цялата паста почва да се размести с зеленчуци? И сега, един така трик, който аз много обичам да направя, е увеличаваме малко, добавяме малко пармиджано, кем вътре, да стане малко кремообразие. И не знам дали знаете, но ние италианци един ден без паста е един ден без усмивка. Време е за сервиране. Сложиме паста в страдата. В момента не търси аз зеленчуци, защото зеленчуци ги сложиме към край. Така че търсиме само паста. И сега е време да търсим цветове, които са важни за нашите деца. И като черешката в тортата, в този случай нашето не е точно чережа, но си е накут. И като винаги малко хубаво зектинче, да стане малко по-приятен начиния. Ето, това е точно рецепта, която е балансирана, сигурно харесва на децата и не е само на деца, разбира се, и е точно за здрави деца. От мен, добре.